Добре, тук сме с Гошката и Волю, нов човек. Нов човек абе, всеки пускай път. Да играят, бе. А, да. Е, Волю не ми е партньор, бачи тъпото. Аха. Ма, ние май не можем сме трима партньори, ние просто сме направили партия от трима човека. Си виждал някакъв трима партньори, намирам се приема си. Така, ще учим Волю. Там да играем нещо, бе. Ще учим Волю да играе. Волю? Да. Значи, Волю, много е важно с W-то ходиш напред. С левия бутон на мишката. Мишката е това, дето цъкаш, дето местиш. Е, много е важно да знаеш как се мести, човек. Вау. Еми, добре. Волю, ще оправиш ли този сетос? Най-великият туториал, който съм гледал. Опа. Нещо ми даде... А, на Party Member is Finding a Game 4U. А, ми на мен ми написа, че ми кенселна. Защо е много сте гоши? Добре, пише Establishing. A few moments later. Добре, опитвал съм... Не сме партньори, нямаш партнет. Опитвал се като в Borderlands да скоча и да... А... Много се опитваш напоследък. Ай, кула, дори е край на мапа. Уникално. Казвам, какво ще стане, нещо ме... Оф, той е папилза. Добре, бе, човек, от 50 посоки ме гърмата, бе. Нещо само места да му убият. Гошка. Ко? Превключих на Minecraft Front. И човек ти правиш видео така. И човек, знаеш колко е, бе? 120 фрейма в секунда. Аз съм... А никой не му пука, ако не му видиш нищо. Виждам. Ти е фреймо... Виждам ти си целия жълт. Жълтеница имаш. Оти на доктор. Добре, включих на макс графики. 17 фрейма в секунда. А. Поне ще направя някакъв Ultra HD геймплей. Кеф. Ти си направил ут. Кеф. А, човек, умри. Позволявам ти да умри. А, воу. Смарт рокет. Да, беше изстрелял поне. Ба, човек, гошо ми е. Ей, ти си... Ай, стига си орбитали, бе! Бах ти раут, бах ти орбиталите. Аз се навирам точното време, точното място. Точния начин. Да, видя, определено. Ба, защо мега, бе? Ай, някой друг да си гледа работата, бе. И... А, най-после, ще спре, ще спре с тия глупави орбити, убих го то, глупав най-аднал. Е, ме и ние загубихме, ги ю. Не, аз ще ги... Е, ба, те къде са? Не ги бие, бе, от всяка да ги бие. Фолк, тъжно. Буде нещо е хитно да се стоя. Ах, тоз паунт протекшн. Е, сега локърът не убират. Това е сега, да запомня, че съседо се излизаше от това нещо, а не... Ми не чуваме. Е, Волю, що умря? Не ти дадох правото да умреш. Аз си бръщах целия отбор за го взея този хирург. Enemy locking. Добре, още съм се спаунал. Спидър! Oh, shit. Бале, съм се спаунал още и... Пише... Е, значи... Що се навирам в тия орбита? Ба, човек, не мога да излезам от тъпата... Чакай, почна в орбита. Сега, сега трябва да ги спия. Значи, от този 88 ми става гошо. Добре, бих... Много... Добре, какво мога от твото спяно? Бас... Бяхте. И аз. Ара ги избим. Тим. А, това е чикан локър, ай стига де. Значи,
Кой ме става тъпа, тъпа, глупава, тъпа, глупава, тъпа, тъпа. Уху, ранг 16. Добре, че си ме отбър, аз съм... Не знам. Забравя. Заслужаваше ли си взема да тъпа райфа, за да умра после? Да. Е, значи тия... Гоши... Глупости. Защо си жив? Остана, бе! А добре, не познах ли орбита, бе? Не. То, вътре не става. Това не съм вътре, аз съм навънка. Баш като идох няма никой, що? Ааа, какво се случи, бе? А тук има един стол труп, бе? Не, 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 не. Значи тия, тия ститове всичко вижда, бе. Аз Джим пак... Това ще не вземе да умре. Умри. Призовавам ти да умреш. Тъпа работа. Боли, Дарте. Къде? Там. Защо просто не... Умри? А, виждам го къде, Дарте, виждам. Да, бе, аз го видях, той е на лош късмет. На гош късмет. Дай вече, че се опитах да пусна орбита близо до него. Отивам да проверя дали... Убих го! Убих го, тази! Еба, си много добър. Много си добър. Е, убиха ме. Не ми пука, убих Дарт Вейдър. Ония с бошката ги ръшкаме отзад. Видите по лохри. Тъпа работа. Човек, човек, убих човек, човек, представяш ли си? Не мога да се представя. Не, приноси им път да го удара. Има слабо място, нали ти каза там, в гърдите. В пазвата, в язвата. Целете го в язвата. Верно, че тук не можеш да си, не си като в глупавия Borderlands да можеш директно да съм. Ева, аз съм последен. Знаеш, че съм твърде добър, да съм първо. Ба, постоянно някакво enemy locking, това ми е... Давай, мен... Абе, камерите ви обичат, бе, всички ви... А, спи, бе. Абе, абе, това маман шибът с автомати в гърба. Не, опа. Опа, Viper Droid, добре. Видях го на време. Мати тъпото, антената сякаш нищо не стана. Айде, яме. Е, орбитал. Торе си хора, не намирам хора. Намирам хора, те ме убиват. Това е тук е бъде идеално място между две дърве, дървчета, които мога да стреляш, но не виждам просто никой. Идеално място, ма никой не виждаш. Еми... Добре, бос! Дори да се бях осъзнава, да го бях оцелил, нямаше да оживя. И ако... Добре, по-добре да се бахте му тук, а не. Гошка, ако мелето от това е лифъл, ще убие ли боск? Гошка, ела тука, бе! Застрелях твато. Това. Ей, тия стито, остави го на много, много малко. Добре, дай нещо полезно от толкова глупа. Не, мерси. Добре, проси ми ти бомба, съм приема. Няма ли уби, поне един човек. А, човек, сега ще го съм. Не! Тук няма, нали, знаеш, тук няма поле. Ела, ела. Добре, можеш да не го знакова. Не, не Уолкър, не. И тук. Го за Уолкър, трябва да го бием. Щеше ме удари. И да ми заболи. Не, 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 не. Пол бих двама, постой му имплодър, човек. Аз бих двама, но със нормалния. Аз не съм себе си, човек, просто. Ти не мога да проблеми, това са бързо, трябва да го оцелим в язват. Това ли комбат трола ли? Да. Целете го в язват. Е, взехме 20 точки с... Нига! Добре, убих го, смеле. Еба, аз имам целият демидж на тоя лука. Помолим, трябва по лука, че смарт лука. Добре, Бошка, защо се спалнах на тебе да ма прегази, Уолкър, а?
Мен не ма прегазва. Абе, некъв тъпак ще си стрелям смарт рокета върху лукъра, ама некъв тъпак му убива. Е, добре бе. И тока не убиват. Ами, ти как да бежа да го убиеш? Аз ти го наточи. Ами аз бях за майя, защото гледах само нагоре. Слям лукъра. Не! Чакай, аз не мога скача при тебе. Съжалявам. Какъв е живота? Гепиш ли ти го гепат? Да, се, но ми трябва за това, щом като знам каква ще гепат. Блъснах, блъснах. Да, уби някой. Дейба. На едно HP! Добре, душа. Дейба. Добре, убиха го, взеха си. Уби ме. Много добре, за какво спанва чат тук от сате, бе, парти? Да, за то лолкър, ние нямаме наш лолкър, кой да отиде да спъне другия лолкър. Каква е тази логика? За да може да се бори лолкъра по-лесно. Ние сме репели, а това е репели. Сяпото бос, бос. Ако някой ми каже къде, ще взема спидър байк, се опитам се разбирате. А, да открадеш спидър байк. Ми, те я знам, тук много проблем. Възможни кражби. Не. Разбивация. Добре, убих един, ама не беше бос. Някакъв си скин на бос. Някакво много, много скъпо място. А, тук е някакъв сакшир. А, това лукъра стигне до края, това червеното като... Значи, Гошо ми е дебил. Като стигне до края... Последните лайвингове трябва да са малък. Като стигне на края, той е финиширал, сващаш ли? Не трябва да финишира. Е, аз имам смарт рок. И аз имам смарт рок. Ако финишира на нашите места ме Гошо. А, и бошките има смарт рок. Ева, ние сега от тъзбекти. Оу, смарт рок. Ей, добре, някакъв ма застрел в гръб до фабро. Дърса! Добре! Просто търси човек си, стрелям смарт рокета и нига си бегал, бе! Гледай го къде бега! Отляво! Майко! Майко! Стреляй бошка! На бургия, на бургия! Аз ще ги отровя с този пистолет. Отрови ги. Абе, ей, убих двама! Ба, добре, браво, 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 асистна, мога ли ще толкова? Добре. Но пак съм последен. Помаш! Е, идвам да помогам. Ами, добре, къде сте? Къде са нашите, бе? Его Дарт Вейдър, къде го? Аз идвам спокойно. Успокой се. Яш на вафа с поп. Аз съм спокойно просто питал къде са нашите. Ние в момента... Каза го притеснено. Добре. Еми, защото за единствения глупави аплинг Его Дарт Вейдър помага. Не. Някой да излезе на пътеката. Ба, беше по-то лук. Аз имам на нещо. Това е, ако бият човек, какво правило? Това че да не е. А ей, стига си платил с толкова по всека да репараш, че ще го... О-о. Коста, YouTube, хай.